Село Орешник под полицейска обсада, след като бе открит трупа на местния фелшер. Стотици служители на Неохим излизат на протест в защита на работните си места. Кои са най-невралгичните места в Хасково и защо се стига до задръствания? На 8 октомври, добър вечер, гледате новините на ЕТВ. Тупол в градското село Орешник е под полицейска обсада, след като бе открит труп на местния фелшер. Безжизненото тяло на 72-годишният мъж е намерено в здравната служба, а сигналът е подаден от кметицата на населеното място. За предполагаемото убийство е задържан Иван Пачелиев. Бившият легионер стана известен миналата година, след като се барикадира в дома си. Сигналът за смъртта на 72-годишния Димитър Факиров е подаден от кметицата на село Орешник малко след 10 часа тази сутрин. Тя обяснила, че хората от селото не могат да се свържат с фелшера. При позвъняване на мобилния телефон се чувало, че е вътре в здравната служба, но никой не вдигал. Хората от Орешник разказват, че възрастна жена, която живеела до здравната служба, чула виковете на фелшера и видяла вътре в кабинета му бившия легионер Иван Пачелиев. Там тая комшийка рада зима да вика, чула там някакви звукови, тя знае по-точно как е случая. Все едно, като има някои силни болки, как вика? Ай така. Викал някой, отворил, видял го там с раницата. И се попитала къде е доктора, той бутнал вратата. Бутнал вратата и сега след малко ще дойде, не знам с кого. На мястото веднага са изпратени екипи на жандармерията, гранична полиция и специализирани отряд за борба с тероризма. През целият ден селото беше под полицейска обсада. Навсякъде имаше постови патрули с автомати. Въпросният заподозрян беше локализиран в неговата къща. С колеги от Института по психология беше създадена организация. Беше направен контакт с него и след проведените разговори екипите на СОБТ се включиха. Беше задържан, както ви казах. Не е използвано оръжие. Все още не са ясни мотивите и как е извършено убийството. От полицията съобщиха, че до момента не е имало сигнали за проявена агресия от страна на заподозрения. Жителите на Тупол в градското село обаче живеят в страх от бившия легионер. Ами как няма да ми е страх? Гледай какви работи стават. Това, което въобще не може да ти мине през ума, сутринта ставаш и чуваш нещо много страшно. И който да е, ще го е страх. Името на Иван Пачелиев нашумя миналата година, когато се барикадира в дома си и стреля по полицай при опит да бъде арестуван заради друго разследване в София. След като беше задържан, няколко месеца по-късно той бе пуснат под парична гаранция. Сега да дойдат да оправят кашата тия, дето го защитаваха, дето правиха протести пред съда. Цяла кампания имаше тук, подписки, работи, пари събираха. Кои са тези? Еми от селото имаше хора от Пловдив. Кой ги организираше тия хора? Знаете ли? Еми имаше, той течеше подписка в интернет да подкрепим Иван Пачелиев. Негови близки, приятели? Не са близки, но те искаха да му помогнат, да му направят нещо добро, обаче той момчето си имаше нужда от лечение. По случая е образувано досъдебно производство. Мястото, където е намерена жертвата, първоначалните данни дават основания да предполагаме, че е възможно смъртта и убийството да е причинена при и по повод изпълнение на служебните задължения. Затова е бил специалния състав на член 116, който предвижда наказание от 20 до 30 години лишаване от свобода, до животен затвор или до животен затвор без замяна. Заради началния етап на разследването все още не е повдигнато обвинение спрямо основния заподозрян. Стотици служители на Неохим излизат на протест в четвъртък в защита на работните си места. Протестът се организира от 4 синдикални организации в предприятието. Последните 2 месеца в завода са съкратени 110 души. От синдикатите настояват съкращенията на персонала да спрат, докато не се изясни положението с цената на природния газ. В момента най-големият торов завод в България е застрашен от фалит. Според синдикатите това се случва заради високата цена на газа и на въглеродните емисии. Оказва се, че всички европейски страни са предоговорили цените на газа, а само ние не сме. Странно защо. Това навежда на мисълта, че или че някой умишлено иска да фалира Неохим,
или че просто не се върши работата и пълно безхаберие, от когото зависи. Аз не знам точно каква е ситуацията, само може да предполагаме, но и в двата случая резултата за нас е един и същ. Ако продължим продължат да са такива високи цените на газа, Неохим просто няма да може да работи. Поради простата причина, че ние сме принудени да завода, разбира се, принудени да предплаща количества газ и тези количества са заявени и ние трябва да ги усвоим, понеже иначе се плащат неустойки. А ако ни ги усвоим, е зле, нали? Ако ги усвоим, пак е зле, защото продукта, който ще произведем, той става непродаваем. И ние сме в един тупик. През последните два месеца в завода са съкратени 110 души и в момента работещите там са 750. От синдикатите искат съкращенията да спрат, защото в противен случай хиляди семейства ще останат без препитание. Града ще потъни, потреблението ще потъни, въобще нещата ще се влошат от всякъде. Толкова много работници, региона не може да поеме като капацитет, това е ясно. Много хора ще трябва да напуснат града, да се потърсят другаде прехрана. Не ми се мисли по този въпрос въобще в тази посока, защото това ще е най-лошия възможен сценарий. Не искаме да се случва, искаме това да бъде предотвратено, така че се надяваме да има разум и нагоре. Протестът е насрочен за 17 часа на 10 октомври пред управлението на завода. Поканени са всички настоящи и бивши работници, както и всички, които искат да ги подкрепят. Работещите се заканват, че ако управляващите не предприемат адекватни мерки, са готови след 15 октомври да пренесат протеста си и пред Министерския съвет и Министерството на енергетиката. Специализирана полицейска акция се провежда от няколко дни на територията на Хасково. Това съобщиха от областната дирекция на МВР. Операцията е насочена срещу кражбите в града и селата. Междувременно от полицията са задържали двама мъже за кражби на акумулатори и детска количка. Причина за специализираната операция са зачестилите дребни кражби в Хасково и региона, съобщиха от областната дирекция на МВР. В повечето случаи става въпрос за посегателства над леки автомобили. Крадците отключват или разбиват вратата на колата и отмъкват всичко, което намерят. По данни на органите на реда, извършителите са криминално проявени лица или такива, които наскоро са излезли от затвора. Засилено полицейско присъствие има в района на ромския квартал Република, вилните зони на Хасково и квартал Орфей. Силите на жандармерията патрулират и селата. Междувременно, през последното денонощие в Хасково са станали две кражби. Според продавачка на хранителен магазин на улица Стара планина, мъж поставил в чантата си 4 броя прах за пранея, 16 артикула колбаси и мобилния и телефон и напуснал обекта. При втората кражба е обран паркиран на булевар Стефан Стамбулов автомобил. След счупване на предното му дясно стъкло са задигнати портмоне и 300 лева и лични документи. И по двата случая са отпочнати досъдебни производства, чието извършители са в процес на издирване. От полицията са заловили и двама крадци. 20-годишен младеж от село Стамбулово проникнал през незаключена врата на постройка към гараж в село Жълти бряг и откраднал акумулатор. До 24 часа в ареста е бил и 37-годишен хасковлия, задигнал от мазе на блок на булевар Траковски детска количка. Предвижда се специализираната операция да продължи и през следващите дни. Районна прокуратура Хасково е предала на съд 24 лица. Това сочи справката на апелативна прокуратура Пловдив. Равносметката е за месец септември. През миналия месец районна прокуратура Хасково са били решени по същество 125 наказателни производства, като в съда са били внесени 24 прокурорски акта срещу 24 лица. От тях 10 обвинителни акта са били срещу 10 лица, 7 пък са били споразуменията, чрез които е реализирана наказателната отговорност спрямо 7 лица. Толкова са били предложенията за налагане на административно наказание по реда на член 78А от наказателния кодекс. Те са били решени като бързи производства. В същия период в Хасковския районен съд с прокурорски акт са били внесени 5 дела за престъпления против младежта, срещу 4 лица пък са образувани дела за престъпления против собствеността. По едно са внесените дела за документално престъпление и за палеж. Най-много са делата за общоопасни престъпления – 13. Сред тях има случаи на управление на моторно превозно средство след употреба на алкохол или наркотични вещества, шофиране в срок на изтърпяване на административно наказание, лишаване от право да управлява моторно превозно средство, причиняване на значителни вреди или телесни повреди при непредпазливо управление на МПС и други. Кои са най-невралгичните места в Хасково и защо се стига до задръствания? Може ли те да бъдат предотвратени и вършат ли си контролните институции работата? С председателя на автоинструкторите Валентин Пашов обиколихме хасковските улици. Вижте!
В Хасково хората често се оплакват, че стават задръствания, улиците нямат необходимата пропускателна способност. Но защо е така? Тръгваме с учебния автомобил на автоинструктора Валентин Пашов. Според него на много места, където има забрана за спиране, има сигнализация, но тя не се спазва. Караме по булевард България. Ето сега сме принудени при еднопосочното движение да застанем в лявата лента, понеже знака за престой, забрана за престой и паркиране е срещу нас. А в дясно, както виждате, има паркирани автомобили, които затруднява движението место в две ленти в една посока. Ние се движим в момента само в лява лента. Продължаваме към кръстовището на 21 век. Сега ще преминем през кръстовището до първа поликлиника. Както виждате, срещу нас е знака забранен престоя и паркирането. В момента има паркирани автомобили, не обезпокоявани от никого, пак не принуждават да идем в лявата половина. Стигаме до изчислителния център, където се намира и платен паркинг, който е пълен. Сега вижте в дясно този знак за пешеходна пътека. Виждали се пешеходица от половината нататък? Не. Естествено, паркинга е сложен, събират се парички, обаче дали ще сгазим някакъв пешеходец, ако не го видим, това общината не е интересува. Важното тук е да има определени паркоместа и да се събират необходимите средства. Продължаваме към едно от най-конфликтните кръстовища. Това до площад Лебеда. Както виждате, храсталасти така са премахнати, че отдясно, когато водачът застане, за да премине безопасно, си за малко ще видите, че от дясната страна абсолютно нищо не се вижда. Какво казвате на курсистите? Ами казваме да спрат по-назад и да гледат между тополите и вече, ако успеят да видят дали идва кола или не идва, с малко по-голям риск, те ще трябва да преминат. И въпросът идва съответно ми, кой трябва да ги премахне тези неща. Ние отговаряме общината. Много пъти е говорено, много пъти е снимано. Храсталасти продължават да се седят. Катастрофите продължават да валят една след друга. Имаше и паднали коли в реката, изпочупени крака на пешеходци и така нататък. Най-интересното е, че на това кръстовище също има камери, както и на някои други. Но по принцип тези камери за какво трябва да са? Да установят на происшествието, когато стане кой е крив и кой е прав, но за мен такива камери по модерния свят се слагат, за да могат да предотвратяват тези неща и като видят кой нарушава, кой минава на червено, кой минава без да спре на знака, да даде предимство на пешеходците, пращат по честитка и по надлежния ред му събират паричките. Кои са другите конфликтни точки в Хасково? Гледайте утре вечер в новините. Наложените заради случаи на африканска чума ограничения в Смолянско отпадат, стана ясно днес на заседание на областната епизоотична комисия. В областта няма нови случаи, а за определените инфектирани зони вече изтекал едномесечния период на карантина. Ново зониране при случай на африканска чума при дивите прасета е разпоредено със заповед на земеделския министър, стана ясно на заседанието. В Смолянско няма нови случаи, а за старите пет, заради които бяха наложени ограничения, вече е изтекал едномесечния карантинен период. Издадахме заповед, с която отмених всички мои заповеди, с които бяха наложени ограничения в петте зони. Не само територията на област Смолен, но територията на цялото предприятие, всички 9 инфектирани зони, които са обявени, са извън този едномесечен срок за подзона А. Т.е. разрешени са всички дейности по горско-стопански, ловно-стопански дейности, събиране на гъби, билки и туризъм. Така вече навсякъде може да бъде възстановен дърводобива, както и лова, но при задължително спазване на мерките за биосигурност. За дърводобива за абсолютно никъде няма никакви ограничения. Разбира се, в тези подзони, както е разписано, спазване на мерките за биосигурност. Но за лова, абсолютно навсякъде, без значение коя подзона е, спазване стриктно на мерките за биосигурност, превантивно. Веднага след определение на подзоните започна масово да се предоставят дърва на местно население. Мисля, че проблемните места, Борино, най-вече за Борино, вече влезнаха в нормален ритъм нещата и дърва се дават на населението. Мисля, че няма оплакване. Областната комисия ще следи с повишено внимание епизоотичната обстановка, но вече няма да се събират на заседание всяка седмица.
5 акта и 2 наказателни постановления издадоха през септември от Регионалната инспекция по околната среда и водите в Хасково. Дадени са също така и 31 предписания за отстраняване на констатирани нарушения. Събраната сума от наказателни постановления и санкции, включително за предишни периоди, е над 2900 лева. През месец септември от РИОСВ Хасково са извършили 87 проверки на 84 обекта. Съставен е един акт и са издадени 2 наказателни постановления по 100 лева на 3 физически лица, които са от Харманли и Крумовград, за реализация на инвестиционни предложения в защитени зони без проведена процедура по оценка за съвместимост. Акт имаме съставени на месопреработвателно предприятие в село Вълкович, община Джебел, за неподдържане качеството на заустваните води в съответствие с разрешителното. Другите 3 акта са за неизпълнение на предписания. Едното е на едноличен търговец от Кърджали, на който е дадено предписание за прекратяване на нерегламентирано третиране на излезли от употреба моторни превозни средства, което не го е изпълнило в срок. Другото е на завод за каучкови изделия в Димитровград за предоставяне на документи според изисквания на закона за защита на вредното въздействие на химичните вещества и смеси. И третото е за отстраняване на отпадъци от площадката в района на ТЕЦ Марица 3 Димитровград, което трябваше да се изпълни до 15 септември. Изпълнено е предписанието, но не в срок, затова също ще е съставен акт. От РИОСВ през септември са почистили едно нерегламентирано сметище в землището на кърджалийското село Сипей. На зеления телефон са постъпили 11 сигнала. Васил Рибов с трето място на международния турнир по карате Хърватия Open. Състезателят на Аида Вадорил спечели бронзов медал при мъжете в категория до 67 кг. Следващото състезание за Рибов е световното първенство в Чили. 8 отличия спечелиха димитровградските борци на Балканския шампионат. Натепиха в Панагюрище бронзов медал за воюва и възпитаникът на Хасковската школа Адил Мехмедалил. Приключи Балканското първенство във възрастите момчета и момичета, кадети и кадетки и юноши и девойки. Домакините от България се представиха отлично и стигнаха до успехи във всяка възрастова група. Родните борци завоюваха отборна титла при юношите в свободния стил, а в останалите бяха на второ място. 9 от отличията за страната ни спечелиха борците от Хасковска област. Титла в категория до 61 кг завоюва Стилян Илиев. Състезателят на Димитровград стигна до златото, след като записа 3 победи. Съотборникът му Иван Бадавров е втори в категория до 65 кг. При кадетите в свободния стил възпитаниците на Димитровградския клуб спечелиха 4 медала. Рухан Расим стана шампион при 60 кг-овите. В по-горната категория до 65 кг Божидар Динев се класира втори. Георги Иванов е вице-шампион в тежка категория, Никола Нечев е трети в категория до 71 кг. Възпитаникът на Хасковската школа Адил Мехмедали е трети при кадетите до 80 кг. Представителите на Хасковския регион стигнаха до отличие при момчетата в свободния стил. Тук призьор е Иван Иванов. Състезателят на Димитровград се класира на трета позиция в категория до 85 кг. При девойките отличие за България донесе Таня Тенева. Състезателката на спортен клуб по борба Димитровград се класира на второ място в категория до 57 кг. Гимнастичките на Калия преминаха успешно първо спортно-техническо ниво. Изпитите, които бяха въведени от Българската федерация, се проведоха в Пазарджик. Междувременно състезателките на треньора Асе Бакалова продължават подготовката си за предстоящите турнири и държавни първенства. Задължителният изпит по спортно-технически нива в художествената гимнастика се проведе в края на миналата седмица. 14 деца от Хасковския клуб Калия преминаха през изпитанието. Възпитаничките на Асе Бакалова успяха да защитят първо ниво. Това са определени комплекси от упражнения, които дечицата трябва да умеят да изпълняват правилно, като вътре са упражнения като мощче, предна жабка, ходене през определени позиции, които са специфични за балета, позиции на ръцете и така нататък. От тази година вече са задължителни да се покрият всички клубове в страната, за да може децата да бъдат картотикирани към Българската федерация художествена гимнастика през 2020 година. Членовете на комисията са Мария Петрова, която е, всички знаем, 3 пъти световен шампион и 2 пъти европейска, заместник-председател на Българската федерация художествена гимнастика.
Хасковлики продължават подготовката си за предстоящите състезания от сезона. Сега ще започнем състезателния сезон, малко по-късно, заради нивата, които трябваше да покрием. През месец октомври ще вземем участие в турнира Панагюрско съкровище с приз Ренета Камберова. Знаете коя е Ренета Камберова? Олимпийска шампионка. След това през месец ноември смятам децата да вземат участие в два турнира. Един в София на 9-10 ноември и 15-16 в Пазарджик. В края на месец ноември част от състезателките на Ася Бакалова ще участват и на държавното индивидуално първенство в категория Б. Така се разделяме. Останете с програмата на ЕТВ. От екипа ни хубава вечер!